Здравейте, мили приятели! Както може би знаете, наближава новата учебна година и по-скоро 15 септември. И реших да ви покажа моите нови неща за училище. Също и новата ми блуза, която не ме прави много слаба, както забелязах. Ще ви покажа новите ми неща за училище. Те не са никак много. Тук са пред мен. Да. Първото нещо, с което ще започнем, са моите лепила. Ще завършим с моята колекция от химикалки. Така. Първото лепило е течно, а второто е сухо. Едното е на Адел, т.е. Ледъл или Адел, обръща се много, но интересно е просто. И това, което не знам на каква марка е, но съм го вила така, защото се оказа, че отгоре има дупка, която тече лепило, когато ето така, по-скоро когато го стисна, но иначе не. И да, струваше това, колко струваше? Това струваше поне, аз така си мисля, че струваше 2 лева, защото беше специално лепило. И също исках да кажа, че добрата новина е, че аз, тъй като не мога да го отворя, по-лесно ми е да лепя. Това струваше, мисля, че беше поне 1 лев заради аромата. Беше намалено на 50 стотинки, когато отидох за първи път и го видях, но след това видях, че е увеличено на 1 лев, тъй като вече има с аромат. Моят е на праскова. Много е як. Да, това е цената им. Следващото нещо е телбота ми, който е мини телбот. Малък е и е на цвят черен. Струваше 1,60. За него си взех и едни тълчици, които струват 80 стотинки и са намалени от 90 с 10 стотинки по-малко. Не съм ги купила наскоро, да, всъщност наскоро, но някои съм ги взела и вчера и онзи ден, даже някои днес, но както и да е. Ето този молив черен го взех вчера от една много яка книжарница, която има всичко и аз вече си взимам всичко от нея. Да. Ето това много хубаво тефтерче, извинете, сърбимето са отвътре. Ето това тефтерче, което е покрито с брокат и като го отворя има розички и е наистина малко и много удобно и хубаво наистина. Забравих да кажа, моливът е 50 стотинки, намален от 90. Това тефтерче струваше, мисля, че 2 лева, защото отвътре не знам как, но листчетата са ароматизирани, но миришат наистина на някакъв парфюм. Не знам, те ли са с парфюм са пръскали, но наистина много хубаво мирише. После ще покажа тези работи. Това са част от моите колекции от химикалки. Така. Това е един пластилин, който струваше 2 лева. Не, къде има цена? Къде беше цената? Да, ето я 3 лева, 3,50. Беше, не знам от колко беше намален, но всичките неща, които съм взела, са намалени. Наистина. Така, в това има един подарък нощче. Това е подарък. Вътре има 10 цвята и една естрела. Така, наистина много хубав този пластилин.
Аз си взимам само такъв, защото е по-хубав. Ето този пергел, който вчера разбрах как работи, защото аз не знаех как работи. Значи, вижте сега. Това, докато го въртя, може би виждате, че кръгчето ето така става. Малко се стеснява. Но така. Ето. И слагам моливът. Извинете. Слагам моливът. Щом още е отхлабена дупката. И го въртя ето така. После започва някакси трудно малко. И ето. След това махаме това. Глобаме го и започваме да чертаем. Да. Разказах вчера как се прави и ми беше наистина интересно. Наистина. Пергелът струваше 20 стотинки. Да, не знам. Имаше разпродажба и бяха много евтини нещата. Извинете, хлъзгат ми се краката тук. Там имаше много евтини неща в онази стара книжарница. И да, предпоследните ми неща са, по-предпоследните ми неща са, ето тези буквички, на които се лепят навсякъде, може на учебници, както и аз. Вики съм написала. И едни на Спонж Боб лепенки, които също съм залепила. Поне само на тия двата съм лепила, но да, както и те. Те са много хубави тези буквички. Ето, много шарени са. Наистина. И последното нещо, да не броим химикалките, ето тази програма, която и на иможите е супер сладка и розова за момичета. Тя ми е подарък от книжарницата. Подаряват програми на учениците за 4-ти клас, може би и за другите. Да. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък и забелязах тук, че вместо 5 е до 8, извинете, че вместо 5 до 5 е до 8 и явно ще имаме продължителни часове. Да, тая година е различна. И да, това беше от мен за първата част на това видео. Втората част ще бъде моята колекция от химикалки и новият ми несесер. Той струваше 2 лева. Това ми е нови несесер, отвътре има и нови химикалки, но сами тук, както може би виждате, е пълно с химикалки. Обожавам химикалките, луда съм по химикалките, не знам защо. Това са новите ми химикалки, те са цветни, ще ви ги покажа след малко. И ще подраскам малко с тях, за да видя първо дали пишат и второ, за да видите по-лесно как пишат. Много меко пишат, много са хубави. И също забелязах, че жълтата ми е чупена. Но както и да е. Това беше за първото видео. Ще кажа моите думи в края на втората част. До скоро! Естествено, че ще е до скоро.